В студиото при мен вече е колегата Милен Симеонов. С него ще разговаряме за водещите бизнес новини днес. Здравей, Милене! Здравей, Роси! Една от водещите новини е, че по-малко 10% от изпълнителните директори в индекса FTSE 350 са жени. Какво означава това? Точно така, дори най-големите британски компании да не имат жени на ръководни позиции с най-бърз темп от 5 години насам, има голямо препятствие, което трябва да се преодолее, именно, че все още е малко вероятно те да заемат по-високи и влиятелни позиции в иерархията, които да контролират търговската страна на бизнеса. Това сочи доклад на консултантската компания за равнопоставеност на половете The Pipeline, според който, въпреки че към юли 2023 година, жените са почти всеки трети член на изпълнителния комитет на FTSE 350, те са склонни да вземат така наречените функционални роли. Това по-скоро означава, че те са повишени на позиции в областта на човешките ресурси или маркетинга, отколкото на позиции, които се свързват с отговорностите за печалба и загуба, което пък е по-вероятно да доведе до повишение и позиция от сорта на главен изпълнителен директор. Мъжете, главни изпълнителни директори пък, съставляват 91% от индекса, като се вижда значителното мнозинство. Лидерите трябва да проучат културата на работното си място и да гарантират, че процедурите им за повишение са наистина справедливи, както и че се основават на заслугите на работниците. Това заявява Сила О'Брайен, която е председател на The Pipeline, като тя добавя, че е приоритет да се грижат за работната сила, която вече имат и да я развиват и да инвестират в нея. Какви неравномерности още показва докладът? Докладът отбелязва, че за пръв път делът на жените на ръководни постове в индекса надхвърля 30%, като проучването показва, че се очертава значителна неравномерност между отделните сектори, което ще означава, че от разликата от транспорт, електроенергетика и застраховане са в по-голяма близост до равенство между половете, докато делът пада под 30% в сектора на недвижимите имоти и минното дело. Като в доклада на Pipeline се казва също, че почти половината от анкетираните жени смятат, че средата и културата на работното място са най-трудните пречки за преодоляване, за да напреднат на ръководни позиции. Около 48% са посочили гъвкавостта на работното място и кариерното развитие като най-важните области, върху които ръководните екипи трябва да се съсредоточат, за да помогнат на жените да се издигнат по корпоративната стълбица и в йерархията. И още от водещите бизнес новини, Обединеното кралство представя план за усъвършенствано производство за увеличаване на работните места. Какво означава това? Да, правителството на Обединеното кралство представи така наречения план за усъвършенствано производство, който е насочен към подкрепа на създаването на работни места и на местни индустрии, включително в областта на производство на батерии. Новият план включва финансиране в размер на 2 милиарда паунда, което се равнява на 2,5 милиарда долара за автомобилната индустрия, както и 975 милиона паунда за аерокосмическата индустрия и може да създаде до 100 000 нови работни места в сектора на батериите, се посочва в изявление. Той се основава и на неотдаващите съобщения на Nissan Motor Co., че ще инвестира 2 милиарда паунда за разширяване на своя център за електромобили в Обединеното кралство и на Tata Motors LTD за изграждане на фабрика за 4 милиарда паунда в Съмърсет. Излязоха и данните за заетостта при доставчиците на услуги в САЩ, което означава, че те показват, че те намаляват за първи път от 2020 година. Какво още знаеш по темата? Заетостта при доставчиците на услуги и в производството в САЩ е намаляла през ноември за първи път от средата на 2020 година насам, на фона на слабото търсене и повишените разходи. Това показва проучване на S&P Global. Индексът на заетостта на S&P Global се понижава с 1,6 пункта до 49,7 пункта, като показателят на групата за цялостната бизнес активност остана непроменен през ноември и за четвърти месец остава на по-малко от 1 пункт над границата от стагнация от 50 пункта. Съкръщаването на работни места се разпространи отвъд производствения сектор, тъй като фирмите от сектора на услугите сигнализираха за ново намаляване на персонала през ноември поради търсенето на нови възможности за намаляване на разходите. Това заявява Сиан Джонс, който е главен икономист в S&P Global Market Intelligence. Броят на служителите в сектора на услугите намалява за първи път от юни 2020 година насам, докато заплатите в производството пък се свиват за втори месец. Отслабващото търсене и все още повишеният натиск върху разходите бяха често споменавани от предприятията като причина за освобождаване на работниците, показва докладът. Растежът на заетостта е в основата на икономиката, а трайното отслабване на пазара на труда, което включва и увеличаване
увеличаване на броя на съкращенията, рискува да съживи отново опасенията за рецесия през 2024 година. Въпреки че в проучването се споменава, че бизнесът преустановява наемането на служители поради свиване на маржовете, съставният показател за производствените разходи се понижи до най-ниското си равнище от октомври 2020 година насам. Продажните цени се повишиха пък с по-бърз темп, но индексът остана под средната стойност за последните 3 години. Много ти благодаря. Повече нашите зрители могат да намерят на нашия сайт bloombergtv.bg. Това беше колегата Милен Симеонов.